Витамин B17 Онкогард е вашият съюзник в борбата с рака. Ударна доза амигдалин, гъби рейши и шиитаке, глухарче и джинджифил. Амигдалинът е екстракт от кайсиеви ядки и активно помага на тялото да се бори с раковите клетки. Витамин B17 Онкогард съдържа 500 мг амигдалин в дневна доза и това помага за подсилване на имунитета преди, по време и след химио- и лъчетерапия. Тази хранителна добавка се препоръчва от онколозите, като съпътстваща терапия при конвенционалното лечение на рак. Подходящ за хора в ремисия, като облегчаваща терапия при онкологии в много напреднал стадий. Синергичното действие на съставките прави този продукт подходящ за профилактика при хора с фамилна обремененост към ракови заболявания. Употребата на B17 се предписва като алтернатива за хора, при които другите методи на конвенционално лечение не са дали резултат. Витамин B17 Онкогард е 100% билков продукт с гарантиран ефект. Поръчайте още днес от BioVital.bg.